Традиционната иконопис е изкуство, което се отличава с разнообразие от техники и дълбока символика. Изработката на икони не е импровизация, а следва строго установени канони и правила, описани в подробни наръчници, известни като еремении. Еремениите предоставят изчерпателна информация за всеки каноничен персонаж, включително неговия външен вид, облекло, символиката на различните елементи и препоръчителни композиционни схеми. Тези наръчници служат като ориентир за иконописците, гарантирайки запазването на автентичността и традиционността на иконите. Процесът на изработка на икона е строго подреден и носи в себе си дълбок символичен смисъл. Първата стъпка е нанасенето на злато, което символизира небесното царство и божествената слава. След това иконописецът започва да рисува от тъмните към светлите тонове, отразявайки процеса на сътворението на света. Украсата на дрехите следва, символизирайки създаването на живота на земята. Финалните щрихи са посветени на лицата и ръцете на персонажите, които олицетворяват вдъхването на божествената искра в човека. Всяка завършена икона е не само произведение на изкуството, но и носител на духовна сила и дълбок символизъм.